И така, как могат да се овладеят цените на тока? Протеста решава ли нещо? Какво иска бизнеса? Анонсирах ви вече тази тема. В студиото вече е и Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Да, да започвам от там. Много преговори, кръгли маси, разговори, предложения в последните дни и седмици, но днес излизате на протест. Защо? Днес излизаме, за да поставим много остро въпроса, да покажем, че той е сериозен, този проблем, който се наблюдава с цените на електроенергията. Да предупредим, че ако не се вземат адекватни, бързи, навременни мерки, всъщност последствията след това само ще се задълбочават и тази увеличена цена на електроенергията в един момент тя ще се прехвърли и към цените на предлаганите стоки и услуги, в крайна сметка към увеличаване разходите и на потребителите не само за ток, което евентуално ще им се случи от 1 януари, но и за всичко, което те потребяват. От всички предложения обаче, които вие чухте, Васил Велев каза, държавните дружества са надвзели огромни суми заради високите цени на тока и те лесно могат да бъдат върнати в бизнеса. Различни политици пък казаха да се покрие разликата в цената преди и сега с държавна подкрепа. Какво намирате в тези предложения? На първо място трябва да кажем, че трябва да има парична компенсация за всички небитови абонати, които са на свободния пазар. Ние колко като да работодателски организации сме се обединили около предложението да бъде 75% от сумата, която надвишава прогнозната за КЕВР от 119 лева на мегаватт час. Тази сума варира във всеки един от месеците. Като разбира се това предложение, мярката да бъде краткосрочна. Възможни са и други инструменти, с които да се повлияе на пазара, но те, за съжаление, изискват работещ парламент. Ние за пореден път установяваме, че България няма законодателство, което да е адаптивно към кризи. Ние за всяка криза действаме реактивно, а не проактивно. Спомняте си какво се случи с помощите, които трябваше да получи бизнеса по време на COVID-кризата в нейното начало. Стигна се до едно много така хаотично разписване на мерки, но един много дълъг период от време отне, за да стигнат тези средства. Тук заставаме на площада, което е нещо абсолютно нетипично за един предприемач. Неговото място е в бизнеса, който оперира, да го ръководи, да търси нови пазари. Но какво означава този протест? Че те не приемат вашите предложения, че няма пари или че няма лостове това да се случи? Търсят се различни варианти. Нашата задача е да поставим на масата проблемите на нашите членове в достатъчно ранен период, за да може да се реагира адекватно. Ние излизаме, за да покажем, че проблема е сериозен, а не е някаква спекулация. Тоест хората имат нужда от реакция в момента. И предупреждаваме какви ще бъдат последствията, ако няма навременни мерки. Държавата е тази, която разполага с достатъчно като обем и достоверност информация. Има ли средства, къде се намират те, кои са законосъобразните начини тези средства да стигнат до бизнеса. Ние сме там, за да поставим въпросите. Дискутират се различни варианти. Част от тях включват изменения на нормативни документи. За част от тях трябва парламент, за друга част не трябва. Ние сме предложили различни решения. Правителството е това, което ще види кое е възможното да се направи в настоящия момент, така че наистина да има някаква адекватна компенсация. Да, защото част от коментарите са, че се използва и доста политически този въпрос в момента, а възможностите на държавата все пак са ограничени. Възможностите на държавата винаги са ограничени. Аз искам дебело да подчертая, че този протест в него няма нищо политическо. Той е изцяло на икономическа основа. И това е основното, което искаме да подчертаем. Сега тези събития винаги се случват в период на действие на някакво правителство. И ние не можем поради опасение, че протеста може да бъде обявен за политически, да не предприемаме никакви реакции. В нашите офиси непрекъснато се обаждат фирми, които казват, че не издържат на сметките, които получават. И в крайна сметка те имат няколко хода. Тези, които са по-големи производства, които могат да планират ремонти, те преминават към ремонти. Някои други ще задържат цените определен период от време, но след известно време или ще трябва да се увеличават цени, или ще трябва да се свиват производства и да се освобождават работници.
Ние, между другото, и тук сме коментирали с ваши представители, имам предвид работодатели и бизнес фирми. За някои от тях дори казвате по-изгодно в момента изобщо да не работят и нищо да не правят, отколкото да си плащат ток. Точно така. Има специфика на производство. Там, където електроенергията е суровина, може да си представите колко се увеличава дела на стойността на крайния им продукт, който се търгува на международните пазари. Да. Освен това, в някои европейски страни има по-добри условия за енергоинтензивни производства, което пък допълнително намалява конкурентоспособността на нашите фирми. Като казвате в Европа, да направим едно сравнение, ако имате и данни от днес с какви цени се събуждаме, защото много често се става и това сравнение. Говорим, че тук е много висока цената на тока, но тя е висока навсякъде в Европа. И какво се прави там, какво се прави тук, какви са цените? Има различни механизми. Аз, за съжаление, данните, които имам, са от вчера, но те днес са сходни. Така в източната част на Европа държим по-високи цени. Мисля, че днес има вече едно по-голямо успокояване във Франция и в Германия. Отделно там има... Значи системите са устроени по различен начин, защото в европейското законодателство в едни страни са транспонирани определени възможности, които дават така глътка въздух на местния бизнес. В други страни не са приложени тези възможности, каквато е България. Знаете, че нашият пазар е прохождащ. Всички фирми трябваше да минат на свободния пазар. А всъщност този пазар, той не е свързан с останалите пазари, което води и до липса на конкуренция на самия пазар и води до възможност за манипулиране на цените. Да, някои казаха, фирмите не се подготвиха за този свободен пазар, чакаха последния момент, не сключиха договори. Както обичайно, това е детския период на всяко ново нещо, което тръгва. Хората трябва да придобият опит, да се научат как да работят на този пазар. Няма как да стане за една нощ. Впрочем, в началото на нашия разговор казахте, че предлагате тези мерки все пак да бъдат времеви, с времеви хоризонт, тази помощ. Разбира се. Очакванията са до началото на следващата пролет цените да се успокоят, т.е. до около месец април 22-а година, така че при всяко положение, каквито и мерки да се правят, краткосрочни, те трябва да бъдат с ограничени във времето, но ние трябва много сериозно да работим по това да имаме един така... И дългосрочни мерки. И какви да бъдат? Дългосрочни, съвремени, всякакви изкривявания, които са на пазара на електроенергия, трябва да бъдат изчистени. Поетапно трябва да се свързва пазара и с другите държави. Разбира се, аз съм далеч от това да влезна в ролята на енергиен експерт. Но има редица предложения, трябва да има системен подход при всяко положение. Това е една предупредителна червена лампичка, може точно да се така каже, за ситуацията, в която попаднаха не малко фирми. И преди сме говорили, мариците бяха включени в даден момент, за да спасяват положението, но всичко е гасене на пожар в този момент. Винаги действаме реактивно, а не проактивно и това е тъжното в тази ситуация. Благодаря ви за този коментар. Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. Днес ще протестирате къде и от колко часа, за да предупредим и зрителите на минало там? 12 часа е протеста пред ларгото на Министерски съвет. Зрителите са добре дошли, ако са попадат в категорията небитови потребители, които са получили изненадващо висока сметка за ток. Нека заповядат, за да изразят своя протест с нас. Благодаря ви. Ние пък ще го проследим и в новините по света и у нас, и в развитието на деня, а и темата така или иначе с продължение, за да се види как ще се излезе от тази ситуация. Благодаря още веднъж. И аз благодаря.